السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين پروک محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا باغ داغ بلاغ سلوہی زا وائی نوستہ زا پیتک نہ ایدنوں میں اس وقت زا چھے ایدوا ایدن تکف مومنٹ وف پیتک کو گا تو ایدن مسلمانین پلوچاوا تو آورے میں ای تو ایسے مولی پرد باغا ای ککفتو تو ایسے تو ایسکا باغا ای ککفتو تو ایسے مولی Бог ще приема и каквото е иска добрина, Бог ще му дари. И обяснявайки това, няколко хора казват, че петъчна проповед е част от молитва. Това също е същото време, когато човек да получава този момент. И за петък и петъчната молитва е много важна и освен да има някакъв много далечен проблем, всеки здрав и здрав човек е задължен да се моли. В молитвата всеки за своите мисли и нужди се моли пред Бога и някои са такиви хора, които се молят и те нямат промяна и само и четуха думите на молитвата и нямат промяна в себе си. Те не знаят, че как важността за молитва, за тока, за днес, в последния петък за Рамазан, че няколко молитви да рецитирам, че онези хора, които нямат, не знаят важността за молитвите, те да знаят тези молитви и като джамата пред Бога и да представим нашите молитви и в пете молитви и да се молим пред Бога, той да приема нашите молитви в тези молитви. Няколко молитви са от Корана и няколко молитви от пророк Мухаммад мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, няколко молитви от обещания Масия алейхиссалату ва салам и има и други молитви. Няколко молитви от Корана, някои които помнят тези молитви, те да повторят в своите сърца, които искат да може да повторят сега с мен,
в сърцето и да казват в своите сърца Амин. Нека Бог да приема нашите молитви. Има от Корана молитви. О, мой Бог, нашия повелител, дари ни добрини в този свят и в следващия живот и пази ни от наказанието на огън. О, нашия Бог, и дай ни нас търпение и така да умирам, че ние сме мусулмани. О, нашия Бог, повелител от небето, дай на нас дар от небето, който да стане байрам на нас първите и последните, и това да знае, да стане един много голям знак за нас, и дай на нас препитание. Ти си най-добрия, който дава препитание. О, нашия повелител, наистина слушахме, че един човек, който зови за вярата, че вярвайте в своя Бог. И затова ние вярвахме. О, нашия Бог, прощавай нашите грехове и премахни нашите грехове от нас и да умираме така, че ние сме с добрите хора. О, нашия Бог, ние вярваме в това, което ти си откровил и починихме на този пророк и напиши на нас в онези, които са твоите хора. О, нашия Бог, пази нашите сърца на правия път, след това, че ти си напътствал на тях, дай на нас своето милосърдие. Само ти си онзи, който много раздаваш. О, мой повелител, на мен себе си дай едно хубаво потомство, наистина ти много приемеш молитвите. О, нашия повелител, от нашите мъже, жени и децата дай и сладост научи и ние да станем богобоязливи. О, моя повелител, дай на мен възможността, че да съм благодарен на твоята благодат, който ти си направил на мен и на моите родители, и така да върша добрини, с който ти да се радваш и поправи моите потомство. Наистина аз се обръщам към теб и наистина аз подчинявам на теб. О, моя повелител, дари на мен добро потомство. О, мой повелитель,
наистина всяко добро, което ти си, което ти искаш да дариш на мен, аз съм един, аз прося за това. О, мой Бог, дай нам мъдростта да благодаря на Твоите благодати, които Ти си направил на мен и на моите родители, и да върша добрини, които Ти хресваш. И с своето милосърдие направи на мен своите хора. Кажи, че о мой повелител, аз от дявола, който те слагат в сърцата, търся твоето помощ и искам твоето криле те да приближават до мен. О мой Бог, увеличи моето знание. О, моя повелител, отвори моето сърце и улесни моята работа и улесни моят език. О, нашия повелител, дари на нас от себе си милосърдие и напътства и на нас към правия път. О, моя Бог, така да, че аз да влизам с истината и да излизам с истината от всякакви неща, о, дай на мен от себе си един най-силен помощник. О, мой Бог, на моите родителите да стане с милосърди, както те възпитаваха на мен, когато бях дете. О, мой Бог, дай на мен знание и направи на мен в добрите хора и така тези хора да хвалят след мен и дай на мен рая от себе си. О, мой повелител, наистина, аз греших, прощавай на мен. О, нашия повелител, дай на нас светлина у себе си и прощавай на нас, наистина на който ти искаш, ти имаш сила. О, наше повелител, ние вярваме, прощавай на нас и да бъдеш милосърден с нас. Наистина, ти си най-добрия, който си е милостив. О, нашия повелител, ние грешихме. Ако ти няма да прощаваш на нас и да бъдеш милостив с нас, наистина ние ще имаме наказание. О, нашия повелител, да не стане така, че ние да грешим.
о мой повелител, най-изостави на мен самия, ти си, който даваш потомство. О, моя повелител, ако ти дадеш на мен това, с което се страхуваме, о, моя Бог, да не стана от този народ, който върши грехове. О, наше повелител, ти имаш, ти си възсилен. Онези хора, които искат прошка от теб и вървят по твоя път, прощавай на тях, пази на тях от ада. О, нашия Бог, и дай на нас това рая, тази рая, която ти си обещал с нас. И на онези, които техните прадядовсти, техните приятели и потомство са добри, наистина ти си възе силен и възе могащ и пази на нас от грехове, който ще бъде пазен от грехове, наистина ти си милостив с него и това е много голям успех. Нашия повелител, прощавай на нас и на нашите братия, които преди вярваха, и онези хора, които преди вярваха, да нямаме мраза в нашите сърца за тях. О, нашия Бог, ти си много милосърден и милостив. О, моя Бог, прощавай на мен и на моите родители и на онзи, който като вярващи идва в мен, в моя къща, и на всичките вярващи мъже и жени, и онези, които са грешни, дай на им наказание. О, нашия Бог, дай на това, което ти си обещал и което си обещал със своите пророци и в страшния съд, да не изоставиш на нас, наистина ти си, който пълниш своето обещание. Наистина ти си нашия приятел, прощавай на нас и да бъдеш милостив с нас. Наистина ти си, който най-добрия, който прощаваш. О, нашия повелител, и пази на нас от ада, наистина наказанието на ада е много строго. О, нашия повелител, наистина ние вярваме, прощавай нашите грехове, пази на нас от наказанието на огън.
о моя Бог, и прави на мен да се моля винаги пред теб, и моите деца също, о моя Бог, и приеми моята молитва, о нашия Бог, прощавай на мен и на моите родители, и на вярващите, кога в страшния съд. О, моя Бог, на мен и на моите деца и пази от това, което те вършат. О, моя Бог, моя народ е остави на мен и на мен и на в тях решавай това и пази на мен и на онези, които вярват в мен. О, моя Бог, този народ, който прави раздор, пази на мен. Наистина съм слаб, помагай на мен. О, нашия Бог, да не наказвай на нас, ако ще забравим или да вършим някакви слабости. О, нашия Бог, не прави с нас, както си направи с предишните хора, че когато те вършиха грехове. О, нашия Бог, дай не да на такава работа, която е по-силна от нас и прощавай на нас и пак прощавай на нас, бъди милостив с нас. Ти си нашия приятел, срещу невярващите дай на нас сила. О, нашия повелител, и дай на нас търпение, и прави наши стъпки по твърди, и срещу невярващите помагай на нас. О, нашия повелител, прощавай нашите грехове и нашето грехове и прави нашите стъпки твърди и срещу те невярващите помагай на нас. О, нашия повелител, между нас и нашия народ, и решавай този проблем. Наистина, ти си най-добър, който решават. О, нашия повелител, и пази на нас от грешните хора и дай пази на нас от невярващите. О, моя повелител, помогни на мен, защото те отказваха на мен. О, моя повелител, за мен прави къща в рая и пази на мен от фараона и на онези хора, които са грешни. Сега има няколко молитви от традицията на пророк Мухамед мустафа саллалаху алейхи ва саллям.
които са от пророк саллалаху алейхи ва саллям. Той ни учи тази молитва: о мой Бог, прощавай на мен моите грехове и помагай на мен в моите всичките дела, и които нямам знание и които не мога да върша добро, пази на мен. И тази вреда, която ти знаеш повече от мен, прощавай на мен моите грехове. Мири и всичките слабости, които направих, и те са в мен. Тези слабости и грехове, които върших и които не съм вършил до сега. И всичките, които пред хората върших и скрито върших, прощавай на мен. Ти можеш да правиш всичко. И ти си възе могъщ. И след това негото молитва. О, мой Бог, аз давам себе си на Теб и уповавам в Теб и вярвам в Теб и се навеждам пред Теб и с Твоята помощ и говоря с другите и пред Теб се моля Ти на мен всичките скрити и всичките грехове да прощаваш и няма друг Бог освен Теб. О, мой Бог, Ти си мой повелител. Няма друг Бог освен Теб. Ти си създал на мен и аз съм Твоя човек. Аз на Твое обещание съм твърд, колкото имам сила. И това, което греших, уповавам в Теб и казвам, че Ти си дарил много благодати на мен. И прощавай на мен. Няма друг, който може да прощава. О, мой Бог, аз търся такаво Твоята помощ срещу такаво, което няма смирение. И такава молитва, която не е приета. И такаво желание, което не избъдва. И такаво знание, което няма в полза. От четирите искам Твоя помощ срещу тях. О, който промежени сърцата, прави моето сърце тафърд на Твоята религия. О Бог, търся от Теб на пътъствие страх от Теб и прошка. Нашия Бог, сложим на Теб в техните сърца и търсим Твоята помощ срещу техните грехове. О, мой Бог, искам Твоя обич и обичта на тези, които обичат на Теб. И обичта на тази това дело, което чрез който пристигам до Теб, така да правим Бог, че Твоя обич на моето шестество, на моето семейство и от пари и от слада вода да стане по-хубава.
една дълга молитва от пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Той така се моли, че о моя моя Бог, аз търся твоето милосърдие. Търся твоето милосърдие, чрез което ти да напътстваш моето сърце и да поправиш моите работи и поправиш моите дела, и които са далече от мен, да дойдат при мен и да дадеш уважение на моите приятели, с милостта да пречисти моите дела и напътствай на мен към правия път, и на който аз обичам те да получавам. Това милост, който пази на мен всичките грехове, и дай на мен такава твърда вяра, че след това няма отказване. Дай милост такава, че в този живот и в следващия живот да получавам твоя милост. О, моя Бог, искам с успех във всяка работа. И така живот, и който са мъченици, и искам победа срещу моите врагове. О, моя Бог, аз дойдох пред теб. Ако моите мисли са слаби и работа е слаба, пак искам твоята милост. О, който решаваш всичките проблеми, о, който даваш утеха на сърцата, аз търся от теб, че както ти пазиш на човека в океана, така и пази на мен от наказанието на огън. И пази на мен от наказанието в гроба. О, моя Бог, че тази молитва, която не мога да мисля и която не мога да се моля пред теб, това тази добрина, която не можах да праве намерение, но ти си обещал на своето създание и това добрина ще дадеш на някой човек, и това добрина аз търся от теб. О, повелител на светове, аз казвайки за твоята милост, аз търся тази добрина от теб. О, мой Бог, който имаш много сила, аз в страшния съд търся твоя мир от теб. И из търся твоя рая, и онези хора, които приближават до теб, и онези, които се наведат пред теб, и които изпълняват своето обещание с тях, наистина ти си милосърден и много обичаш. Ти можеш да вършиш това, което ти искаш. О, моя Бог, да най-направи такивите, да бъдем такиви. И да не сами да заблуждаваме и да заблуждаваме на другите. И на твоите приятели да станем мирни. И твоите врагове да станем, да воюваме. За твоето обич, да обичаме на онези, които обичат на теб. И да станем враг на онзи, който е твоя враг. О, моя Бог, това е наша смирена молитва. Ти можеш да приемеш моята молитва, о, моя Бог. Тази молитва е цялата наша всичка. И ние уповаваме в теб, о, моя Бог. Дай светлина в моето сърце, дай светлина в моя гроб, напред и на мен зад светлина, на дясно, на ляво да стане светлина. И на мен горе и надолу да стане светлина, и светлина в моите уши, и светлина в моите очи, и светлина в ново тяло, и така в месо и в коклите да стане светлина, в моето знание да има светлина. О, Бог, сложи светлина в моето сърце, дай на мен тази светлина, и от сърце долу да правиш на мен светлина. И ти си свят, който си много велик, ти си свят, че не мога да хвалим освен теб. И ти си светли свят, ти си много велик Бог, възе могъщ и възе силен. Обещание Масия алейхи салату васалам има няколко молитви на своя последовател. Той написал в едно писмо тази молитва. И онзи, това беше на Чоди Русум Али Сахиб,
О, ти си, който обичаш най-повече на другите, прощавай на мен и бъди милостив с мен и направи на мен в онези, които са добри хора. Ние сме твоите грешни хора и много сме слаби, прощавай на нас и пази на нас в ада, в страшния свет. И то написал на първия халиф, написал молитва, се обръща внимание, че о, моя Бог, и възможност, аз съм един слаб човек, съм който върша грехове, пред ти гледаш на мен, че много върши грехове и много бя, да си дарил на мен, и ти си много да си дал благодати на мен. И винаги скриваш моите слабости, че сега да бъдеш милостив с мен. И прощавай на мен моите грехове и дай пази на мен от моите болки. И освен теб няма друг, който може да помогне на мен. Амин. Човек да получава обичта на Бога, че о, повелител на светове, аз не мога да благодарим на теб. Ти си много милостив, милосърден. Ти си много благословил на мен. Прощавай на моите грехове, че сложи твоя обич в моето сърце да стана жив и скривай моите слабости и да правиш такива дела, че ти да се радваш от мен. Аз на твоето лице и търся твоето криле, че ти да наказваш на мен. Бъди милостив, бъдиш милостив с мен, бъдиш милостив в мен и пази на мен в проблеми в този живот, в следващия живот. Наистина всичките добрини са в твоите ръце. Амин. Сега няколко други молитви да се молим за всичките мусульмани в света, че нека Бог те да станат единни и тези сърца, които са разделени, те да станат единни и те да изоставят своите враждебността и онези, които имат полза от тяхната враждебността, тези врагове да спират техните ръца и да не дадат вреда на исляма. Нека Бог на всичките ахмади, мъже и жени, те да уповават в Бога и да ги пази от всякакви лошития и да прави техните стъпки твърди. И винаги те са системата на джамата и системата хляфа да бъдат свързани. И системата на джамата също с хората да изпълнява техните права. Дължините да мислят какви задължения те имат. Мисионери са душата, истинска душа да служат на религията. Нека Бог на нас да ни пази от проблемите на даджал и лошития на даджал. Антихрист. Нека Бог те всички сили, които искат мусулмани да ослабват, да спират техните ръце и да пази на мусулманите от тяхното лошитие и в резултат в света, не само мусулманския свят, в целия свят, в резултат за това, и да ни пази това разрушение, което може да стане така. Нека Бог да увеличава мястото в рая на мъчениците на Ахмадият и да пази на техните семейства и онези, които затворени заради Бога, да ги освободи скоро. Амин.
Нека Бог на всички унези, които имат някакви проблеми, да решава техните проблеми, които са болни, да им дари с здраве. Унези хора, които имат много проблеми, като политика, като религия, особено хората на джамаата в различни държави, нека Бог да улеснява тяхната работа и да ги пази от ръцете на врагове. За хора, живеят, които в Кадиян, те имат проблеми, така и хора, които живеят в Пакистан, особено хората, които живеят в град Рава, от държавата, и те нямат свобода, и много проблеми имат ахмадите в Пакистан. Нека Бог да ги пази от враговете, нека да поправи това положение. И така и в Индия, в различните, освен Пакистан, в Индия, в няколко градове, където повече мусулманите са жестоки с ахмадите, нека Бог да спира техните ръце на тези лоши хора. Така в Индонезия, където тези жестоки хора, те са много жестоки с ахмадите. В преди няколко дни там беше малкия джамат, те и хвърлиха от техните къщи. Те нямат къщи сега, където живеят. Нека Бог да ги пази, да ги пази от лошотия на враговете. Както преди ви казах, нека Бог сега в Йемен пак има битка, в Ирак има битка, в Сирия и различните групи и за племе, които имат различни. Един мусулман убива на други мусулман, нека Бог да им даде разум. И на този пророк, който те вярват, те да им даде възможността да починяват неговото учение. И в тази епоха Бог изпрати обещание Масия и Мади да им даде възможността да вярват в него, че да не вървят тези лош път и те да бъдат пазени в този живот, в следващия живот. И така, нека Бог да даде бъркът на тези деца и на които дават своите пари по пътя на Бога. И така, нашите работници, които отиват за проповед, МТА, който работи много хубава работа, нека работниците в МТА, Муслим телевизия Ахмадия, и работници, които работят, да им благослови и те да служат повече от преди. МТА Африка сега много проповядва, то е нов МТА. Нека Бог, местни хора всички да работят, нека Бог в знание и да им благослови и те да правят хубави програми и да излечват и да дадат истинското съобщение на ислама на своя народ и на в света. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina
ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.